Какво правиш тук? Еми, работя. Извинявай, ти продаваш плътта си. Еми, да, за пари. От колко време си тук? Еми, от 2 години. Много си екстравагантна. Благодаря. Извинявай, че ти го казвам, но температурата е под нулата, а ти си само по-бельо. Еми, с печката си топло. Извинявай, не съм виждал подобно нещо. Истинско кюмбе. Откъде си намираш дърва за кюмбето? Еми, от къщи си взимам. Дърва от вкъщи си носиш дърва? Да. Тук има достатъчно дърва. Еми, не мога да цепа за гайда такова. Трябва да си гледам и моите задължения. Професионалните ти задължения са да доставяш удоволствие на клиентелата. Да. А кой измисли номера с печката? Еми, аз. Защото е студено. Да. Няма как иначе. Печката върши ли работа? Да, върши, да. От колко години си тук? От колко години? От 2 години. От 2 години си тук. Да. Извинявай, защо не си избрала някое по-закътано място? Еми, няма къде. Няма къде. Ако ти видиш такова нещо, как би го изкоментирала? Еми, не знам. Като ми е студено, няма как. Не ти ли си искало някога да си намериш друга работа? Не, няма друга работа. Защо? Така. Тази харесва ли ти? За пари го правя, не че ми харесва. Колко е тарифата? Не мога да... Добре, няма да питам. Няма да питам професионална тайна. Това кюмбе, което се намира на магистралния път за София, а тя си вади тук хляба. Ето го, това дърво. Това дърво ще ти стигне ли за днес? Да, ще ми донеса. Някой мой клиент може да ми донесе дърва. А клиентите ти носят и дърва? Да, като свършват. Накратко казано, клиентите на понякога, преди да се възползват от нейните услуги, събират дърва наоколо, за да запалят или по-скоро да поддържат огъня в печката. Извинявай, но като гледам тук, дали има клиенти, които биха се съгласили пред такива условия или? Не, аз ти казах, че си нося дърва вкъщи. Аз не седа много. По 2-3 часа се прибирам. Да, но когато дойде клиент тук, извинявай, много е студено. Не, като е запален огъня, не е много студено. Искаш да ми кажеш, че Седиш до печката, според тебе е студено ли? не е студено да стоиш до печката, но на клиентите не им ли е студено? Не знам. Това вече не знам. Пожелавам ти да бъдеш жива и здрава и ти желая много късмет. Поддържай огъня, а на всички, които ни гледат, но не те виждат, какво да пожелаем? Всичко най-хубаво. Аз съм Рубен Бахов, а вие гледате Пълен абсурд. Ако пътувате по този магистрален път и видите наоколо здрави и прави мъже, които събират дърва от близкия хръсталак и ги носят тук и ги слагат в това кюмбе, то е единствено и само защото ги е помолила да й създадат малко топлина и уют.